Дами и господа, това е моят видеоурок. Гледам всички правят такива уроци, затова аз гледам да не оставам назад. Значи не обръщате внимание на гласа ми, че толкова е висок, нали? И моите приятели ми се оплакаха, че те могат да си изтеглят програмата, обаче им иска някаква регистрация и разни други работи. И затова дам такава версия, не иска тези неща. Тя се оправя, аз се оправих. Да, значи програмата ще я намерите на линка на инфото на клипа. Искате на линка и я изтегляте. Така. Ето, след като се изтегляте, искате на видеото. Нали, ви знаете, това е елементарно. Така. Като next инсталацията е лесна. Значи специално внимание обръщам, че ако имате такова и го сложите тук или пък на администратора, тя няма да не тръгне. Трябва да сложите на hard disk. Казвам пак hard disk. Някои го знаят, но пак го казвам, защото някои могат да първа да се купят с компютър или пък за първ път да се стегли тази програма, но им пък не знам нещо такова. Трябва да се сложите на hard disk. И за да не се бавим много, аз ще превъртя клипчето. Да не чакаме. Така, готови сме. Бързичко стана, нали? И виждате, аз съм се изкарал предварително. Предварително съм се изкарал и ето тук на лентичката. И така изгледа Photoshop. И това е. Ясничко. Coming real, it's the next episode.